pitante, generale. Так что я караметка, да мне каже генерала. Бойко гледа си мандата, а хората са без заплата. Някой спазва правилата, а други платят си краката. Млади са ще го прекарат, коронавируса ги дава. На другите да разберат, че няма маски да слагат. На другите да разберат, дистанция не ще спазват. Купоните се продължават, целувки и прегръдки стават. На луди група хора, изпълнителни умора. Нямат наглите и млади, нечестно е и ми се гади. Бе генерале, едни глобяват, други не. До кога, бе генерале, коли ще внасяме менте? Границата е отворена, без нея влиза се свободно. Тирове и камиони, няма забранени зони. Пенсионери с двата крака в гроба, а Герб очаква своя.